down on the bridge. I've got a 9-5 on that soldier. Oh, I say, roll, Jordan, roll. Roll, Jordan, roll. My soul and life is Lord for you and Jordan, roll. Oh, I say, roll, Jordan, roll. Roll, Jordan, roll. My soul and life is Lord for you and Jordan, roll. Група The Storytellers и ще ви разкажем историята как се е зародил бусът, неговото създаване, неговите трудни времена, до лесни не е имало и всичко, каквото може да ви интересува за него. Това е Христо Нечев, той ще ни посвири на китара тази вечер. Исак Бенбасат на барабаните. Прекрасният песнопоец Александър Васев на пианото и другия Славей Емилио Марколев на бас гитара. Аз съм Константин Тонко. И сега въпроса си разкажем. Не много. Как се е зародил бусът? Някой казва, че се е родил в бурните води на океана, когато милиони африканци биват отвлечени от семействата си, поробени в създаването на една кървава империя. Други казват, че бусът е когато белият ти шеф те реши за пореден път от заплатата и започнеш да виеш от болка и от глад. Започнеш да стенеш и да викаш само и само за да не се обесиш. Едни други пък казват, че бусът се роди от надеждата. Надеждата за една истинска свобода. Свобода, която не спира да ти дава сили да се бориш. Не знам как и защо, но знам къде се е родил бусът. Бусът се е родил в Америка. В никое друго място на поробители не се е родил бусът, но в Америка. Защо точно там, не знам. Но бусът е музиката на Америка. Тази вечер ще ви разкажа за дългия път на буса. Той започва от църквата. Мястото, където все пак робът и господарят уж стават равни. Първото парче, което чухте, беше една такова traditional gospel. За следващата песен ще имам нужда от помощ. Тя е написана през 1930 година от Blind Willie Johnson, известен с това, че целият си живот прекарва свирейки на входа на една църква. Той има много тежка съдба. Майка му хваща баща му в изневяра и решава да си отмъсти, т.е. тя му е мащеха всъщност и хваща бащата в изневяра и с трета жена. И решава да си отмъсти на детето, като го ослепява с прах за пране. Но въпреки това момчето не се озлобява и решава да посвети живота си в нещо добро. Даже звукозаписните компании казват, какъв е този човек, който пее толкова фалшиво, толкова зле и въпреки това събира толкова много хора пред една църква. Всеки път на верандата на църквата той застава на ъгъла, започва да свири и около себе си събира огромна тълпа народ. Може да си представите, тогава не е имало MP3 плеери, няма къде да го чуеш. Имало е винилни плочи и затова и поискват от студиото да запише този човек. Той, разбира се, се отказва от голяма кариера, казва, че няма да се мръдне от това място, защото там той чувства своето призвание и затова нямаме чак толкова много останали песни. Следващата песен се казва John the Revelator. И в нея ще видите, че обикновено започва каза се Tell me who's that writing? И усреща църквата реагира John the Revelator! След което пасторът пак пита Who's that? Who's that writing?
и църквата отново отговаря John the Revelator. Сега, това нещо не знаех, че всъщност произлиза от от африканската култура. В миналото африканците, когато се върнат от лов, казват: хванах антилопа! И отсреща му отговаря: верно, наистина хвана антилопа! И потвърждава такова affirmative action, не знам точно как да го нарека на български. Но всеки път: о, да, братко, хвана я! О, и как я хвана! И той продължава, и така продължава разговора. После това нещо се прехвърля на хората, които са пътуващи музиканти. И накрая, когато вече поробителите ги отвличат от семейството им, това нещо се прехвърля и в църквите. Все пак Библията е казала да водиш роба си също на църква. Това. И затова белите поробители са нямали друг избор, пък и са нямали голяма вяра на тъмнокожите, че няма да откраднат нещо от къща. И така. Следващата песен се казва John the Revelator.
И да знаете, това е напълно нормално. Не напълно, но е било нормално за уния времена. Защото по уния времена, в уния времена все още е нямало вокални микрофони. Сега вече има, но аз съм духът ми още е там. В уния времена е нямало микрофони и като са записвали една банда, задължително певеците трябвало да пее силно, защото са записвали с такива микрофони, които са хващали звука, общия звук. Многоканален запис и по-нататък, нали, такива студийни записи, които се записва един по един, музикантите се появяват малко по-нататък. И тогава пък и повечето хора, които са записвали, обикновено са били записвани от пътуващи фолклористи, които са записвали тяхната музика, обзето както е изпълнят с китарата и гласа. И винаги е било нещо много, много високо, много силно, така че да бъде пробивно и да могат да го чуят хората от сцената. Та хора, които са пеели тихичко, не са ставали певци по това време. Без дискриминация, разбира се. Просто факти. Следващото парче. Беси Смит. Беси Смит е певицата, която изкарва бусът от кълта. Като цяло бусът е най-нищата музика в Америка, особено в началото, след робството. Това е музиката, която тъмнокожите хора правят с каквото им падне. Намират някъде нещо, примерно една дълга тел, завързват я на два пирона, с една града отдолу и почват да свирят. Просто душата им иска да засвири. И са правили инструменти от всякакви неща. И заради това музиката им е била доста самоделна. Виждали са на какво свират белите, мечтали се да свират на също и си правили нещо прототипно. Впоследствие, през 1922 година, Бузът произвежда първата си суперзвезда, казва се Беси Смит, вече ви казах. Защо става суперзвезда тази жена? Наистина има феноменален глас, но пък много предишни имат такъв глас. Има доста особен характер, но пък и доста и други имат много особен характер. Но тази жена говори на политически теми. Говори за тежките съдби на жените, особено те
тези, които са жертва на домашно насилие. Говори за секса, за табу темите на тогавашното общество, като дори казва, когато ти ударят едната буза в къщи, отиди и му щупи главата на този извод. Една от най-бойните мадами за това време, която е вадила нож на кой ли не. Даже на първа среща. И с немалко врагове, впоследствие на нея вадят нож, за жалост. Но пък не умира. Мисля, че умираше от старост. Но има много хубав филм, за не може да го гледате. Та следваща песен е първата, с която великият Ерик Клептън, може би сте чували за него, щом сте тук, надявам се, научава на китара. Това е първата песен, която той е научава на китара и е един от хитовете, които изкарват и Беси Смит на върха. Тя звучи ето така. Стари години.
с няколко расти. Той като малък имаше. И с тели. Естествено му растяха. Наричахме го гнездото, ама това не е история на Александър Росев, това е история на буса, връщаме се обратно. Има всякакви разновидности на буса. Знаете ли, казах ви, че има... сега ще ви изфира нещо. Това момчета не го знае. Знаете ли какво е това? Това е един от първите бус инструменти. Когато едно време са били в Африка, африканците не са свирили бус, защото са били в Африка. Бус е създаден в Америка. Само го проверявам да има слушате. Интересното е, че има едно парче на професор Лонгхер. Казва се Типитина, той в нов стил Румба Бус. Но преди него има един стил, който се казва Mountain Country... Какво казва? Хил. Mountain Hill Country Blues. Това е един от първите видове блуз и се заражда в селата на Мисисипи. Сега си кажете, добре, тая флейтичка тук, как изобщо се е писала в буса, тая готина така музика, ами в началото изобщо не е звучала така. Сега ще ви покажа как е звучало в началото и сега ще дай да видим. Да направят точно питча и не са могли да изкарват повече от 2 тона. Иначе, как са го правили? Взимате една тел, може да го пробвате вкъщи всички, които не са деца. Взимате една тел, нагорещявате в печката, не в печката, в камината. Нали, те си я нагорещават навън, защото си падат огън и си готват навън. И взимат един прът, един папрът и с тази тел минават през папрата, след което минават отгоре, пробиват дупките с нагорещената тел, с острия край и също с острия край пробиват от тук. Това нещо учудващо свири, но свири по същия начин, по който и аз ви показах. Сега мога да ви свири нещо друго, но ще стане история на шотландската музика. Следващата песен е Типитина на професор Лонгхер, професор Александър Васи.
За следващия човек, той се казва Хаунинг Улф. Колко от вас са чували кой е Хаунинг Улф? Отново. Да, със сигурност си чувал и останалите. Да. След първото участие, на което гостува музикалният критик Къп Кода, него със сигурност сте го чували, защото и аз не го бях чувал. Но той споделя следното нещо. Казва, никой не може да се сравни с Хаунинг Улф поради етничката му способност да разбие с гласа си къщата до основи и същевременно да изкара ангелите на всичките си спонсори. През 2011 година списание Rolling Stones класира Хаунинг Улф на 54-то място в своята класация в 100-те най-велики изпълнители на всички времена. От кое мама назад? Да. 54-то място, пак това е за 100-те най-велики за всички времена, нали? И ето как звучи най-известното му парче с Kung Fu. Само да попитам, дали може да вдигнем малко бек вокалите тук, че не ги чувам момчета, пък не липсвам. Как е? Мазохист. Нали? Чу на раз. Окей, окей. Мистично и никой не знае за какво става въпрос в него. Освен това, че легендата се носи, че се разказва за един мъж, който се прибира от война и разбира, че жена му е починала от венерическа болест.
Thank you.
Толкова много песни мъжете се оплакват от жени си в пус песни. Жените всъщност са, поправете ме ако използвам грешно тази дума, акроним. Това е тайно съобщение. Връщаш се от работа и не можеш да пееш за това, че шефът ти не ти плаща. И трябва да пееш, че жена ти не ти плаща. Много от хората намират утеха в пеенето и следващата песен е точно такава. Казва се, миличка, моля те, промени се и почни да ме третираш нормално. Е, това е несериозно. 2019 година сме. Миличка. Вече не работи. Така е, говорим за това време, за това време. Be kind to your bed. There'll be a change in me, baby, please.
Благодаря, благодаря. Интересното е, че наистина едно време са свирили на цигулки в началото на буса. На който са може, няма взето откъдето могат да докопат някоя да поехти на цигулка и почват бус, яко. Това е малко кънтри бус, но въпреки това. Тази песен беше на група Mississippi Shakes. Ние я научихме, след като чухме да се изпълнява в албума на Hugh Laurie, където я изпълнява Том Джонс. Така че, можете да я чуете. Бусът стартира като музика на бедните. Предполагам, че се чудите на какво са свирили, как са си поддържали инструментите. И едни от най-старите бусари разказват как са взимали една медна тела, забивали са два пирона в една дъска и с тази самоделни условия, имитирайки изисканите инструменти на бедните, си създавали своето. Предполагам, някои от вас са гледали видеото на Пръши One String Chicken in the Corn. А? Някой Chicken in the Corn? Да, ето, това е типичен пример как неволята учи. Китарата е създадена в началото от тенекия, примерно бас каса и това е този големия барабан. Вместо него взимат една дървена каса и правят една вратичка, един телища, не знам как е много висока интелигентна инженерна мисъл, и за да успеят да направят нещо като прототип на първия кахон с педал. Ако знаете кой е това? Стурбо. Така ли? Стурбо. И Есенчо има. Следващото парче е на Blind Willie Johnson. Казва се Keep Your Lamp Stripped and Burning. И за това парче Христо трябва да свири на bottleneck. И сега покажи на хората как изглежда bottleneck. Така звучи, покажи им как изглежда, да го видят. А, така, виждате ли как изглежда? Продава го само за 200 лева. Защото вече има негово ДНК, не за друго, нали? Да, трябва да. Да. Това, което иска да ви кажа, този bottleneck в началото не е изглеждал по този начин. В началото първия човек, който чуват да свири с bottleneck, е бил Blind Willie Johnson, този, за който ви казвам, и е свирил не с bottleneck, както изглежда това нещо, bottleneck, защото в едно време, като свърши бутилката виски, се използвали да свирят с нея, с гърлото на бутилката. Преди това обаче, в първоначалния си вариант, са свирили с клоп намерят. Първото нещо е било нож. Естествено, всеки негър има нож, не знае кой ще му нападне. 2019 година. 2019 година, точно чега. Черен, точно така. Да, ама да. Окей. И всеки черен има нож. Афроамериканец, точно така. Африканец даже. И когато нямат нож, са взимали една кружка и са използвали кружка. Когато кружката също не са нямали, тогава вече са измислили с гърлото на бутилката. Но явно бутилките са били много ценно нещо по това време, не са ги използвали чак толкова. Впоследствие влизат, когато става вече масово производство. И така следващата песен се казва Keep Your Lamp Stripped and Burning, Blind Willie Johnson. Thank you.
Еска притча, но за нея няма да ви разказвам, мога да си прочетете. Следващата песен е на Джон Ли Хукър. Yeah! Bigger Mood, Boogeyman. Един от най-страшните хора на Мисисипи, а всъщност е голяма душичка. Песента се казва Бум Бум.
да не кажете, че свира само на два инструмента. Ти си като Стиви Уондър, бе. Дай нещо. Грешам това на момчета, какво става? Стиви е сляп, не е гум. You got a point there. Кой чува за Мъри Уотърс? Много. Супер, имаме вече два човека. Alright. А кой чува за Алан Ломакс? Ак Стиви Уондър е чувал. Алан Ломакс е човекът, който открива Мъди Уотърс. Той е Алан Ломакс, е син на Джон Ломакс. И двамата работят едно и също нещо. Те са фолклористи, те обикалят фолклорист, не като българската дума, не знам какво значи. Но английската дума означава хора, които отиват и търсят оригиналното звучение на... Те са като археолози. Думата е английска. Само дето търсят автентичното звучение. Също, по същия начин ние имаме и в нашата земя, тук в България. Имаме фолклористи, които ходят по селата, по паланките, да слушат бабите как пеят характерни блус ритми. И откриват такива велики звезди, които после ги правят, направят ги известни. Той приема традицията на баща си. Той намира Мъди Уотърс в едно село в района на Мисисипи, докато Мъди Уотърс си кара трактора. Това, което не знаете, е, че за ония времена бял да отида на гости на черен, в повечето случаи не реща им нищо добро, както и обратното. Пък и Мъди в това време има леко нелегален контрабанден бизнес за алкохол, като всеки втори черен по това време, от който си припечелва доста добре. Успява Алан Ломакс да спечели доверието на Мъди и когато отива на гости, Мъди му... Не Ани Ленакс, Алан Ломакс. Това да е юрит, не сме ли? Да, същия. Как успявате така да ви предсакате историята? Благодаря, Кънци. Как успява да спечели доверието му, това е като отпива от чашата на тъмнокожия, т.е. на Мъди Уотърс. По този начин той казва, това никога не се е случило в живота ми, бял да пие от чашата с черен. Мъди Уотърс също има с Ани Ленакс една песен. Свирихте море. Благодаря, значи важна информация беше сега да ми го кажеш, но супер. Та така. Така спечелва доверието му. Следващата песен. Се казва Хучи Кучи Мен.
зоотехнически. Много ви благодарим. По-късно записват две парчета, след което Ломакс ги изпраща на Мъди заедно с чек за $20. Мъди пуска няколко пъти почета, събира смелост и казва: аз мога, и заминава за Чикаго. Това е историята на, българската, които вярват и не се отказват независимо от, обстоятелствата. Защо хората заминават за Чикаго обаче? Защото в Чикаго, или Чикаго, или Мемфис, следващия човек, за който ще пеем, е първата звезда в, черно радио ток-шоу. Но хората заминават, защото технологиите прогресират, хората вече не се нуждаят от хора, които да берат памук. Вече произвеждат машини за това нещо и хората остават безработни на юг. Следователно се пренасят на север, към Чикаго, цивилизацията. Но преди да ви разкажем за Чикаго, защото той е към края, отново сме към 60-те години, вече, нали, след една голяма финансова криза, за която ще ви разкажа после или друг път. Следващата песен се казва Sinner's Prayer и е една от най-лесните песни на Биби Кинг и Чарлз. Bye-bye.
Следващото парче за танците, че не чакайте.
Следващата песен е един от първите ми аранжименти, които някога съм писал. Простете, ако не ви хареса. Уинси Джонс. Беше вдъхновен от едно... от Енио Мориконе, както чувате вече истото. Имах честа да бъда на един концерт с него, т.е. той ми дирижираше, беше страхотно и така, бяхме 100 човека, хора, 60 човека. Платили ти? Всички плачеха и да, плати ми. Thank you.
Това е първата ни оркестрация. Знаете ли кога става прехода? Прехода, в който буса става от тая калната музика, неизвестната музика, музиката, която се слуша само от черните, към това да я послушаме и ние. Казват, след голямата депресия. По време на голямата депресия, между другото, много радиа фалират, много такива студия, тогава е имало доста. Също фалират и доста от плочите са били изгубени. И доста и от хората, които са ги изпълнявали, са били починали за жалост. Но за сметка на това става един преход. И този преход става, когато започват да свирят рок-н-рол. Рок-н-ролът е преходът между кънтрито и блуса, нещо, което ги смесва и прави една невероятна симбиоза и така успява да помири белите и черните поне в това нещо. Казват, никога до сега не сме успявали да продадем плочи на белите. Това, което създаде Чък Бери, кой от вас е чувал за Чък Бери? Окей, рок-н-рол. Това, което създаде Чък Бери, тази връзка между кънтри музиката и блуса, това беше една огромна промяна. На всичкото отгоре, всички хора си мислиха, че е бяло, защото звучеше като бяло. Рок-н-рола беше музикалната десагрегация. И това ново движение предизвика събуждане на народа. През 1954 година Върховният съд обявява решението, че расовото разделение в училищата е противоконституционно и малко по малко настъпва едно дълго време. Back to the future! Never come to point and join the group. Who never ever learned a little rustle.
от вас е гледал Back to the Future? Така, с прегода идват и доста нови стилове. Следващия е благодарение на Боби Хеп. 66-та година създава една легендарна песен, която със сигурност всички знаете. Следващия аранжимент отново е мой. You are
Значи това парче не беше случайно, само да ви кажа. Парчето беше част от филма, нали, Back to the Future. Защото стига с толкова с 30-те години и 60-те години, време е да дойдем, както САЩ ми обява от половин час и един насам. 2019 година е, аз живея отседен назад. Та, време е да изпееме нещо от тази година. Въпросът е, че мюзикалтора ще ни губят, ако е на някой от тази година, затова ще е на нас. Не може ли нападал ли Венкс? Добре! Те са страхотни блуса. Айде, давай да видим какво ще свириш на фронта. Ти си фронтна. Да, да, добре. Следващото парче се казва, то е любимото на хората, които ни преследват навсякъде. Нашите фенове, обичаме ви. Който от вас не ни е фен, може да ни лайкне страничката. Ако ви трябваме за корпоративни партията, има един бутон call там или send email. Също вършим всяка работа. Освен тяга. Това е една песен, която написах вдъхновен от две кокошки и един петел. Everybody's trying to be a rufus and not a chief. The little troublemaker over here and there. He's looking on his shoulder, sticking chases down kittens. And when he gets a chance, he'll get him. Because you can shout.
Ще изпълним ли още една авторска? Добре, добре. Следващата песен е вдъхновена от три кокошки. Шест кокошки съм захвала. Стига, не съм някакъв зоофил. Следващата песен е вдъхновена от седемте смъртни гряха. Песента се казва Standing on Crossroad и е за това как един човек поглежда назад в живота си и вижда как влиянието на обществото и обзето неговите лични слабости са го, неговите, разбира се, действия са го прецакали за бъдеще. Песента се казва Standing on Crossroad и ще е първото парче, което ще пуснем в близките два месеца, нали, момчета? Добре, по-бързо. Надяваме се даже в близки един месец, но зависи от членовете на групата.
Благодарим ви и наистина го оценяваме. Следващата песен е заради един тъжен повод, който се случи. Няма да ви казвам повече, но я посвещаваме на един човек, който почина наскоро. Както и вие, ако сте загубили някой близък също. Песента се казва The Sun is Shining Down и се разказва за баба и дядо, които един от тях почива и изподеля, нали, как могат да останат този миг, нали, да продължат да бъдат заедно, независимо от това, че един от тях си тръгва. Песента се казва The Sun is Shining Down. Expectations that make
последната песен, с която ще завършим, е оптимистична песен. Когато заминават за Чикаго, макар и бедни и безработни, когато стигат там, се оказва, че има черни квартали, има места, където хората обичат да слушат черна музика. И реално навсякъде, където ходиш из Чикаго, има огромни плакати на любимите им певци. Howling Wolf, Muddy Water, всяки хора свирят навсякъде и правят хитове и Living the Dream, с включение на расизма. Та, в крайна сметка, има един човек обаче, който става легенда. И това е един човек, който на 25 годишна възраст влиза в едно студио и казва: искам да запиша няколко песни. Записва 41 песни за 2 години и умира мистериозно. Казвам мистериозно, защото някой смята, че е сключил сделка с дявола и заради това той ме взел душата, дошъл е там деня за разплата. Други смятат някакви други неща, които аз не знам какво смятат, но това е най-известната версия. Но интересното е, че има цели две поколения вдъхновени от неговата музика. Това е Робърт Джонсън. Кой от вас е чул за Робърт Джонсън? Alright, Робърт Джонсън. Той от тези, които слушат много музика. И това, той е роден... Не съм си записал кога е роден. Окей. Роден мисля, че беше 32-а година, ако не се лъжа. И докато става на 25 годишна възраст, има възможността да прослуша абсолютно всички хитови блусари, кой каквото е записал. И даже някои хора смятат, че е прослушал наистина абсолютно всичко, защото успява да комбинира най-доброто от всички и да създаде легендарни парчета, които остават и до ден днешен. А как е имал толкова пари да ги купи тия плочи? Ами, може да не ги е купувал. Здраве ли съм учиш, и така, казвам, че чул всяко бус парче за неговото време, взел от всичко и създал тази уникална музика. Ето как. Принц. Как звучи. Come on, baby, don't you wanna go?
Storyteller си разказахме на кратко историята на буса. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да лайкнете нашата фен страница във Facebook Storytellers или да ни се обадите за някоя корпоративна партия.